какво съдържание вградих в страниците на нашия проект ICT at School, който е по програма Erasmus Plus, ключова дейност 1. На първата основна страница има кратка информация за проекта, кой е координатор, партньори, в кои обучителни организации ще бъдат проведени нашите структурирани курсове, с каква продължителност, с какви цели, основни дейности има проекта. Като подстраници съм добавила информация за приемащите организации. Те са 4. След което имам страничка, на която е поставена проектната документация. Работния план на проекта и, разбира се, критериите за подбор на участници в проекта ICT at School. Имаме страничка обучения. Тъй като имаме повече от едно обучение, за всяко едно има създадена страница, като идеята е колегите, пътувайки в различни страни, участвайки в структурирани курсове, да разкажат своите впечатления, да поставят снимки и информация за това, което са научили. На тези страници ще вградим и съответно материалите от уроците, които те ще направят на по-късен етап. Тук съм поставила в този раздел информацията, изпратена от приемащата организация, падлет стената, която направихме заедно с колегата по време на курса и на която има различни материали, които могат да бъдат използвани. Има снимки, видеоклипчета. Тук ще вградим и информацията за уроците, които ще направим и които вече са направени. Имаме специална страничка за разпространение, на която поставяме линкове към всяка публикация, която сме направили, и снимков материал. За момента това сме поставили в проекта и такива са нашите странички.